Здравейте! Нашия екип Жоро, който е специалист в комуникациите и сигурността повече от 10 години. И Иван, който е специалист в сигурността и блиндираните врати повече от 22 години. Днес ще се опитаме да ви запознаем с същността на една съвременна блиндирана врата, какво представлява, за да може да си направите своя информиран избор. Виждаме пред нас шасито на една блиндирана врата. Това е 50-ка, конструкцията на 50-ка. Много наподобява конструкцията на шасито на една кола. Какво представлява? Работи се с листов стоманен материал, който е огънат, за да добие тази форма. За уеднаквяването на тази врата и за да се получи здравина на това шаси, се ползват различни елементи. За да може тавата да бъде локално уеднаквена, се използва специална технология за мостово уеднаквяване в определени точки. Използват се ребра, огънати. И тези ребра, когато влязат между тези точки, се получава една единна конструкция. Тези точки се и заваряват, за да може като цяло да се добие здравина на тази конструкция. Навсякъде, където имаме силови елементи, които трябва да предадат усилието и да го прехвърлят на конструкцията като цяло, те са специално ръчени. Едното е пантите. Безспорно пантите носят тежестта на конструкцията като цяло. Виждате, това е масивна панта, закрепена към крилото. И този целият елемент се заварява здраво да стане едно цяло част с конструкцията. Горната и долната панта. От задната страна има и още елементи, които предават силово усилието от касата към крилото. Това е пасивен шип. Пасивният шип си взема мястото в конструкцията и той допълнително осигурява от задната страна здравината на крилото. Ако минем в тази част на вратата, предната, която носи всички заключващи механизми, виждате всички точки, където места, където ще се закрепва някакъв заключващ механизъм, те са допълнително усилени. Първо ще започнем с механичната брава. Механичната брава се слага в специална кутия, която е 6 мм стомана, и тя взема това място, точно тук. И се заварява пак към конструкцията като цяло. Към нея по механичен начин се слага и бравата. Бравата влиза вътре в това място. За да защитиме патрона, се слага също специално тяло, стоманено закалено, който влиза, като неговия ринг влиза в тая отщанцована стомана, за да не може от тази страна да бъде избито. Това е външната страна на вратата. Тук, в това място вече ляга самата брава. Самата брава представлява един мощен заключващ механизъм, 4 шипа, фи 18 на всеки шип. И е характерно за всяка съвременна блиндирана врата, че той не се слага челно, а влиза вътре и се хваща здраво към корпуса на стоманеното тяло на бравата, за да стане единна конструкция с цялата врата. Така се постъпва и с всички механични елементи. В тази част имаме задвижване от девиатор. Девиатор виждате. Става въпрос пак за същите масивни шипове, фи 18, които застават на това място. Всичките места са допълнително подсилени, за да могат да предават усилието на конструкцията като едно единно цяло. За да осигурим и някои други характеристики на вратата, например като шумо-топлоизолация, към това крило е предвидено и автоматичен праг. Автоматичният праг застава чак в удобната страна на вратата
и той служи за уплътнение към пода. Той има специален бутон и когато крилото се затвори към касата, това притиска, обира и неравностите на пода, за да може да осигури и шумно и топлоизолацията в долната страна на вратата. Колегата ще продължи с електрониката, която е също единна част от тази конструкция. За да получим наистина една сигурна врата, ние на базата на тази механична конструкция, за която ви говори колегата, вътре в нея интегрираме и електромеханична заключваща система. В основата на електромеханичната заключваща система стои изпълнителният механизъм, така наречената електромеханична брава, която е разработена на базата на двигател с червячна предавка. За незапознатите, какво е предимството на червячната предавка? Предимството е, че тя по никакъв начин външно, механично не може да бъде върната обратно. Единственото връщане става отново чрез двигателя. Двигателят е специализиран, оразмерен така, че над 4 пъти да покрива товара, който се носи от бравата. Освен чрез бравата, която имаше две точки на заключване, същата тази брава управлява и ето този девиатор и още една точка на заключване нагоре. Като цяло електромеханичната брава управлява 5 точки на заключване. Затова тя в някои от моделите врати се явява като основна брава. Механичната брава остава допълнително. Управлението на електромеханичната брава става чрез ето този модул, блок управление, който е разработен на базата на едночипов микропроцесор, подобен на тези, които се използват в автомобилостроението. Вътре е вкарана цялата логика на управление с множество допълнителни функции, които улесняват клиента в ежедневното използване на вратата. Веднъж те отговарят за неговата сигурност и на второ място спомагат за неговия комфорт. Като част от функциите можем да споменем автоматичното заключване след затваряне, уведомяване чрез звукова сигнализация при евентуално външно посегателство върху вратата, управлението чрез безконтактни карти и чрез мобилен телефон. Изцяло управлението на електромеханичната брава, било то чрез безконтактна карта или чрез модул за мобилен телефон, който току-що вградих, както виждате сравнително лесно, може на базата на едното да се получи и второто. Това управление се монтира вътре в крилото на вратата, тук под ето това ребро, така че то е защитено по всяко време от външно посегателство. Друг характерен елемент е антената, чрез която получаваме информация от безконтактните карти. Тук тя е видима, но външно по никакъв начин никой не знае за нейното местоположение. Единствено ползвателя знае къде да постави своята карта, за да отключи или заключи своята врата. Като цяло системата се захранва от мрежово напрежение и най-честият въпрос от клиенти и ползватели е какво ще стане, ако отпадне мрежовото напрежение, ако спре тока. Предвидили сме аварийно захранване, което отново се монтира в крилото на вратата, ето тук в тази кутия, акумулаторна батерия, която осигурява работоспособност на вратата 24 часа при липса на
мрежово напрежение 220 волта. Неминуемо цялата тази електроника, която при нас изцяло е вградена в вратата, и не само електроника, също и електромеханични части, те са свързани с съответното кабеляване. Разработили сме си специален модул, така наречената гъвкава връзка, чрез която успяваме да направим връзката между крилото и касата. Касата все пак се явява също съществен елемент за сигурността на една врата. Една врата е комбинация между крило и каса. След като се запознахме като цяло и с механиката, механичното заключване, електрониката, не си представяте, че тази врата стои така при вас. Тя се облича от двете страни с 8 мм дървесни плоскости и края на вратата се затваря със специално разработен от нас профил. Това е алуминиев профил, изтеглен, в който има вградено и уплътнение. Тоест и към крилото, и към касата има уплътнение. Този елемент взема мястото и облича така получения панел, който е метал, и от двете страни дърво, за да предаде нужните качества, както визуални на вратата, така и като шум, топлоизолация. Ако сме ви заинтригували, ние призоваваме да се опрете на своя здрав разум. Сигурността е твърде важно нещо, така че трябва да вложите и малко усилия по разбиране същността, какво представлява вратата. Заповядайте в нашите изложбени центрове. Ако имате допълнителни въпроси, не се притеснявайте да питате по имейл, телефон или на място.